Здравейте! В това видео ще научите как да създавате и поставяте форми за записване и за събиране на контакти, които форми може да поставяте на вашия сайт, линкове към тях може да поставяте навсякъде, където пожелаете, може да ги вграждате във Facebook, може също така да отпечатате техен QR код и да ги поставяте на хартиен носител или рекламна, такава печатна реклама. И така. След като влезете в профила си в Email Invest, избирате форми за записване. Избирате Създай нова форма и от тук избирате стандартна форма като категория. Тук ще видите няколко цветови гами, от които може да си изберете някоя. Това е за тези форми, които са с вградени цветове. Ако ще вграждате формата във ваш сайт, ще вземете след това този код и вашите програмисти ще премахнат този дизайн и тогава ще го напаснат по вашия. Така че няма значение в такива случаи какво ще изберете. И така, това е основният екран за създаване и редактиране на форма. Той се състои от няколко части. В първата си част, тук най-главната, първо имаме заглавие на вашата форма. Например, така. Изображение, което може да поставите като фон на страницата. Ако изображението е по-малко, може да го повторите в вертикална или хоризонтална посока или в двете. И това е ширината на формата за записване. По подразбиране ширината е 250 пиксела, но в нашия случай, примерно, ние ще изберем тя да бъде 350 пиксела. Тук са основните бутони, които се отнасят за цялата форма. Първо е, когато направим някои промени във формата, всъщност нямаме право да запишем формата, ако не сме избрали къде ще се записват данните, но тези бутони са за да запазим формата, да я прегледаме как ще изглежда и следващата част е интеграцията. И така, основните елементи, които съдържа една форма, е поле, в което да се събират данните, като полето по подразбиране винаги е задължително е имейл. Дали ще изберете име, рожден ден, фамилия, град или нещо друго, това вече е по ваше желание. Освен да изберете какви данни ще влизат във формата, е задължително да изберете и къде ще се записват, в кой от вашите списъци. Всичко това се извършва от тази част елементи. Така, първо избираме поле, в нашия случай избираме име. Когато изберем някой от полетата, то автоматично се поставя на нашата форма и тук се маркира с жълто, за да си спомним, че сме го избрали. Избираме си и рожден ден. Тук се подредиха тези полета по начина, по който ние сме ги избрали. Друго нещо, което можем да направим е да добавим текстово каре, когато имаме някакъв рекламен текст да напишем в горната, в долната част на формата си или пък някъде по средата. И също така можем да поставяме хоризонтална линия, ако е необходимо да разделим визуално информацията на горна и на долна част. Следващото нещо, което трябва да направим е да изберем в кой списък ще запишем нашите потребители, които попълват данни в тази форма. Добре е да сме си направили предварително групата. Ето, например, в нашия случай ние ще си изберем демо груп. Така. И тази групичка се добавя. Можем едновременно да добавяме и в още една група, например в Clients. Така едновременно, в зависимост от това какво искаме да постигнем, данните ще бъдат добавени в два списъка. И след това е бутона, след който се извършват някои действия и данните се записват. И така нашата форма вече е почти готова. Можем тук да я редактираме малко. Написваме защо трябва да се запишат хората. Можем да форматираме текста, можем да го центрираме. Можем да изберем цвят на текста.
Сега в случая ще добавим някакъв цвят, колкото за нашия пример. И така. След това можем да редактираме всяко едно поле. От настройки на поле. Ето тук имаме настройки на име. И ще разгледаме подробно всички настройки, които можем да направим на едно поле. Първо има етикет, или това е заглавието на името на полето, което се вижда ето тук всъщност. След това е текста в полето, при условие, ето както е в нашия случай тук имейл. Тук може да не искаме да имаме такова заглавие на името, а тук винаги да стои едно такова сиво прозрачно наименование, което в нашия случай ще бъде... Нарочно ги записвам на кирилица и на латиница различно, за да можем след това да ги видим в примера. Да избираме след това дали това поле да бъде задължително или не е задължително. В нашия случай ще оставим да бъде задължителен само имейла. Тук също така можем да въведем и стойност по подразбиране, ако потребителя нищо не въведе в полето. Това е в повечето случаи с скритите полета. И след това избираме тип на полето. Типовете полета могат да бъдат обикновено текстово поле, като това, в което въвеждаме имейл, име или какъвто и да е текст, който е до 250 символа. Също така може да бъде дата с календар, което след малко ще използваме за рождения ден. Може да бъде радиобутони или списък с избор. Радиобутоните представляват едни малки кръгчета, които може да изберете или едната опция, или другата опция, като могат да бъдат повече от една опции. Също така е и с списъка по избор. Ето по този начин ще изглежда списъка с избор. А също така полето може да е скрито, да го виждате във вашите тук настройки, но на екрана потребителя да не го вижда. В нашия случай с поле име избираме текстово поле и натискаме бутон Запази. Така вече сме сигурни, че ето по този начин изглежда нашето име. След това отиваме да направим на рождения ден настройките. Рожден ден. Текст в полето, задължително, стойност по подразбиране. Тук е важно да изберем дата с календар. Когато изберем дата с календар и натиснем Запази, се появява по този начин форматиране на полето, което всъщност отразява формата на датата, която е избрана по подразбиране на браузера на човека, на който всъщност се отваря тази форма за попълване. Така че той лесно да може да избере дата, дори ако отваря формата на мобилен телефон. След това идва бутон Абонирай ме. В нашия случай може да бъде Запиши ме, примерно. Така, избираме името на бутона. То се променя. Тук можем да си добавим или допълнителна информация, когато, например, колко пъти човека ще получава информация от нас. Добре е те да знаят какво ги очаква предварително, а не след това да бъдат приятно или неприятно изненадани. Когато сме готови с всичките си настройки, записваме формата, можем да я записваме по което и да е време и след това я преглеждаме как би изглеждала тя. Ето на първо четене как ще изглежда нашата форма. Тъй като в момента имаме бяла форма върху бял екран, може да изберем, ако формата е на самостоятелна страница, да й добавим някакъв фон, например. Ето, аз съм добавила един фон, който фона трябва да бъде, изображението за фон, важното за него, което трябва да знаете, е, че трябва да бъде поне 1600 пиксела широчина, за да може да обхване целият екран, защото ако бъде малко изображение, например 20-30 пиксела, а нашата форма е широка 350 пиксела, то винаги се позиционира в средата и няма да се вижда от формата. Ето по този начин изглежда формата ни. Единственото, което остана да добавим е, може би, един ред тук отгоре. И един ред отдолу, за да бъде
така по-симетрична, да не бъдат много забити буквите. И ето по този начин вече изглежда нашата форма. След като формата ни е готова, трябва да я тестваме и да видим къде се записват нашите съобщения. Друго нещо, което трябва да направим е, след като формата ни е готова, вече тя се вижда в списъка с форми. Ето, Subscribe Party BG и тук редактирахме формата, а тук е мястото, където правим настройки на формата. В първия случай ние ще покажем настройки на форма, която е само opt-in, т.е. не изисква потвърждение по имейл. Добре е вашите форми да изискват потвърждение по имейл, за да събирате валидни имейл адреси. След това имаме едно съобщение, което е на екран, но в нашия случай ще имаме чак съобщение. Това е имейла, който потвърждават. След това ще имаме имейл. Благодарим ви, че се записахте. Ето това ще видят те. И тук вие може да редактирате това съобщение по избран от вас начин. Може да добавяте изображения, линкове също така. Или ако решите, може да ги препратите. Ако имате подготвена страничка на вашия сайт, може да ги препратите директно там. След като човек се запише във вашата форма, той ще получи имейл, с който да бъде известен, че неговото записване е успешно. Успешно записан, вие сте записан успешно. Значи тук заглавието на имейла и съдържанието на имейла можете да ги променете по ваша преценка, в зависимост от това за какво се записва посетителят. Също така, за да сте известени, че кога някой се записва през ваша форма, е добре да направите, да чекнете и да получавате известие при записване на абонат. Когато всички настройки са въведени, избирате ОК и след това отиваме да проверим всъщност нашата форма, как точно изглежда. В четвъртата част тук са настройките за импортиране. Първо получаваме един линк, с който линк може да бъде поставен абсолютно навсякъде, където може да го поставите във ваш сайт, на ваша визитка или така нататък. Също така може да получите скрипт. Получавате скрипт, чрез който този код, който получите, да го вградите директно във вашия сайт или на нова страница. Може да получите също така директно генериран QR код, чрез който, ето по този начин, тук ако сканирате този код с екрана, с телефона си, ще бъдете отведен директно на тази страничка, която е ето тази. И така, попълваме един адрес. Винаги е добре да минете през всички стъпки, за да сте наясно как точно работи вашата форма. Ани и избираме рожден ден. Ето така. Натискаме бутон Запишиме. Ето, благодарим ви, че се записахте. Това е именно онези настройки. Тези текстове се променят оттам. След като човекът се е записал, отиваме да проверим и той получава известие, че е успешно записан. Вие може да изберете дали да изпращате или да не изпращате такива допълнителни имейли. Вие сте записан успешно, но е важно да знаете, че когато човек извършва действие в интернет, е добре да има обратна връзка. Станало ли е успешно, не е ли станало. Може по този начин да го използвате и да изпращате допълнителна информация. Например, ако човек се записва за ваше събитие, което, например, е платено, може да му изпращате данните за плащане. И така, готови сме. Вече имаме първата създадена форма и описание как да направите всичките настройки. Другия начин, по който може да добавите форма, е чрез този HTML код, който да поставите директно в кода на вашия сайт. Има възможности за поставяне директно в ваша страница, фен страница във Facebook, което е разгледано в друго видео. И така, поставянето на форми и създаването на форми е безплатна функция на EmailInvest, така че ако все още не сте се регистрирали, може да го направите и да създадете първата си форма безплатно и да я поставите и вашите имейл списъци да се пълнят автоматично. Това е.